вашия въпрос от нуждата от държавен оператор. Очевидно, че няма. Света се развива така, че там, където държавата не излиза от ролята си на държава и дава възможност, създава среда, в която икономическите агенти, предприемачите се възползват и много бързо растат нагоре, това е развитие на държавата. Лично аз съм сторонник на принципа, че държавата трябва да създава условия за икономически растеж, който да бъде осъществяван от икономическите агенти, частните предприемачи. От тази гледна точка публично-частното партньорство е нещо, за което аз настоявам. И по принцип, в предварителните сондажи с нашите партньори и в правителство, премиера и финансовия министър, нашия финансов гений, казват, окей, работим в тази посока. Ние всъщност обещахме икономически растеж. И не само обещахме, ние наистина искаме да го направим. Тоест, да, ще има предложение за публично-частно партньорство. И още нещо, което е конкретно, още сега можем да покажем за Варна и за Бургас. Първите най-добри стъпки за това, че това пристанище има и транспортни възможности и може да бъде неотделима част от транспортната система на България, е така наречения бърз влак, който ние ще пуснем през май месец, може би края на май, от София до Бургас. Той ще бъде наистина бърз, защото ще бъде само за 5 часа. Тогава сме почти конкурентни. Почти конкурентни ще сме на автомагистрала Тракия. Ще сложим повече камер, господин министър, да се спада скоростта и ще бъде... Аз трябва да ви кажа, че през лятото няма да... Тъй като на стари години се върне към нещата си да си карам кораб, т.е. малко кораб, че се взех и една барака в Сосопол и аз следовно пътувам в тези магистрала. Аз през лятото няма нужда да слагат камери, той просто е... Тази магистрала е колекторна. Тя събира всичко от Южна България и е притъпкана. Средната скорост пада и катастрофите се увеличават и така настък. Това е неприятната част. Но добрата част е, че хората имат алтернатива за публичен транспорт. От какво имаме крещяща нужда? Тук имаме нужда от вашата хора с господин кмет. Наистина имаме нужда. Този влак ще пристига и аз ви обещавам, че ще пътува бързо и по разписание и ще бъде чисто. И както вече стана в поезията на жълтата хроника пише и чаша гърно ще има. Т.е. ние ще осигурим всички възможности и удобства хората, като това бъде се приятно. Но пристигайки в Бургас и ако те имат дестинация Несебър, Созопо, Царево, ще да кажа на човек, извинявам се, аз съм от Кензар, този довеждащ транспорт и отвеждащ става конкретно важен. Тоест, моите мобайли, вашите специалисти, които отговарят за настройването на разписанията на общинските междуселищния транспорт, да вземат активно участие, ние ще ги поканим. Това, че ще настроим графика, е добра идея, но най-добрата идея е нещо, което се разбрахме с кмета на София Фандъкова, госпожа Фандъкова. Ние ще се опитаме да интегрираме системите за издаване на билети между ПДЖ и метро София, така че метрополитена на София. Те ни звучи като най-великата за храни, метрополитена на София. Така че от метрополитена да можеш да си купиш, примерно, билети в обеда, да си купиш билета, който те покарва до Бургас. Ако има някаква интеграция с такива билети при вас, то тогава обеля Созопол, обеля Слънчака и така насред. Това е. Това е, което ще се опитаме да направим още сега. Това ще създаде удобство и наистина е в директивите за развитие на Европейската комисия. Да, става задължително интегрираните транспортни решения плюс комбиниран билет. Но няма нужда само да чете европейски директиви. Сега да се спреме да го направим. Докато разговаряме за развитието на пристанището и възможностите, нека да разглеждаме
пристигащите тук от аерогара, ЖП-гара, да имат възможност да ползват всички други видове транспорт, в това число и по вода. Тоест, понятието в Европейския съюз градски възел означава място, на което хората могат да отидат и оттам по различни видови транспорти да тръгнат или да пристигнат. Това е място, където завършват националните, локалните, международните и други видови транспорти от различните видови транспорти и стартират оттам. От момента, от който ви обявите тази част на Бургас, градски възел, и започне да я използваме като такава, да се прототипирайки с едно движение, един влак, примерно до Бургас, и примерно най-голямата част от хората от този влак, влизат и може да търсят несерва. Нека да настроим поне една линия. Нека да опитаме да видим как това изглежда, да създадем този прототип още това лято, още сега. И възможността да изведем и комбинираме билет. Ако това успеем сега да направим, хората някакси ще повярват, че България в крайна сметка има много голяма приятно за стане, едно много приятно място за човек за работа. Това са тези древни неща, които правят живота на хората по-лесен, по-приятен. И някакси мъркенето, нивото ще се намали, радостта ще се увеличи и това ще принесе повече ползи за всички тези изключения.